И здравейте хората, аз съм Вампикс и както виждате тук някакъв ни гърми без причина. Но това е четвъртият епизод на ревюта на Колиди. Ето, че тук искам направо започваме с Масакро. Скорост 8 от 10, ускорение 8 от 10, изпирачки 9 от 10. Много добра кола. За мен това е най-добрата кола в спортна класа. Наравно може би с Jester и с Ford GT, нямам всеки сам вкус. Ще разберем се някога. Дрифта, както видяхте, беше 6 от 10. Доста добър контрол. Отново виждаме самият контрол. Много трудно се губи. 9 от 10. Замеси контрол след сблъсък с сила, тъй като всъщност силата на колата тук се използва за това. Като се блъснеш, дали ти ще твъркнеш или опонентът ще свърши някъде. И силата, както бяха, беше 6 от 10. Завоите са 8 от 10, доста добре завои. Тъй като има много добри спирачки и разбира се, завои. Това е основно зависи. Виждаме тук колко много тунинги могат да се правят. Но трябва да покача малко летвата и заради това го направих 8 от 10. Цената е доста добра, 275 $. Не е нещо много голямо, тъй че 6 от 10. И оффроуд, разбира се, последната класа, която до сега не сме имали някоя, която да има над 6, така че и тя има 6. Общо, както виждате на екрана, получава 8 от 10, доста добра кола. Ако имате парите и ако ви харесва как изглежда тази кола, непременно трябва да се купите, много е добра и да, разбира се. И това от мен за това видео. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, ако не ви е харесало, разбира се, дайте палец надолу. Абонирайте се за канала ми или просто коментирайте, ще помогнете супер много за развитието на канала. И да, и това от мен за това видео и до следващият път.